превъзходителства, уважаеми господин Димитров, уважаеми доктор Лазаров, скъпи гости, колеги и приятели! Добре дошли на финалния гала-концерт на 19-тият международен конкурс за написване на симфонично произведение 7-8. Давам думата за кратко приветствие на председателя на Съюза на българските композитори и председателя на журито, маестро Ценко Минкин. Добър вечер, уважаема публика. Добър вечер на вас, скъпи колеги от Софийска филхармония. Честит празник, Международния ден на музиката, поезията и на свети Йоан Кокозел, един от първомайсторите в българската музика от 13 век. Тяхна чест тази вечер, в този ден, започва новия сезон българска музика. Нова българска музика. Радостен съм, че благодарение на доктор Лазаров, поклон пред вас, доктор Лазаров, за вашето спомоществователство благородно, този конкурс да има своето 19-то издание тази вечер, да се радваме на нови творения на българските композитори в интерпретацията на прекрасната Софийска филхармония. Благодаря на маестро Паликаров за неговата всеотдайност на интерпретатор на българското музикално звукотворчество. Благодаря на колегите за тяхната прекрасна професионална работа от журито. Професор Георги Костов, професор Пламен Джуров, доцент Георги Арнаудов, Георги Андреев за тяхната прекрасна работа в тези дни, за да имаме тази селекция тази вечер. Благодаря на Фондация Свети Георги Победоносец за нейното отговорно съдействие и съпричастие и ви пожелавам щастлив полет с българската музика. На крилата, както е казал Берлиоз, крилата на човешката душа са музиката и любовта. Приятно слушане! Темата на конкурса тази вечер, тази година, е симфонично произведение Ръченица. По този повод, в началото на тази празнична вечер ще чуем емблематичното произведение Ръченица и сюитата Тракийски танци на Петко Стайнов, изпълнено от великолепните музиканти на Софийска филхармония под диригентството на маестро Григор Паликаров. Моля вашите аплодисменти за тях. Thank you.
За написване на симфонично произведение 7-8, тази година постъпиха 10 произведения на български композитори. Тази година за първи път се постави и ограничение на възрастта до 50 години, с цел да се стимулират повече млади композитори да участват в конкурса и да творят симфонична музика на основата на българските неравноделни ритми. Журито, което оцени представените произведения, бе в състав председател на журито господин Ценко Минкин, професор Пламен Джуров, професор Георги Костов, доцент доктор Георги Арнаудов и Георги Андреев. Отварянето на творбите и работата на журито бе осъществено в присъствието на представител на фондация Свети Георги. Тази година журито ще класира творбите за следните награди. Първа награда в размер на 5000 лева, втора награда в размер на 3000 лева, трета награда в размер на 2000 лева. Публиката, т.е. вие, ще избере своето произведение и ще определи кой ще спечели наградата на публиката в размер на 2000 лева. Всички вие, чрез гласуване в момента на концерта, ще определите кое е това произведение. При влизането си в залата сте получили талон за гласуване. Моля след приключване на конкурсната част да направите своя избор, като задраскате квадратчето на избраното произведение и да пуснете талончето в поставените урни в фоайето на залата. Благодарение на високия професионализъм и компетентност на членовете на журито, бяха номинирани произведенията на петимата композитори, които ще чуем тази вечер. Произведенията са подредени по азбучен ред според имената на техните автори, както следва. Първо ще чуем три симфонични ръченици от Васил Бележко. Второто произведение е Български корени на Велича Ушев. След него ще чуем произведението Приказка за ръченицата на Димитър Христов. Четвъртото произведение, което Софийска филхармония и маестро Григор Поликаров ще представят тази вечер, е Балканска сюита от Любомир Денев Син. Конкурсната част на концерта ще завърши с произведението на Стоян Стоянов Сторн – Приказна история. Време е да чуем и самите произведения.
Приятно слушане! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Скъпи гости, преди да се отправите да гласувате, искам да ви информирам от името на господин Иван Тодоров, дал името на бутиковите вина Тодоров, за още едно съпътстващо събитие тази вечер, а именно проекта Галерия Тодоров. Днес винарска изба Тодоров дава начало на своя шести национален конкурс за художествени произведения на тема «Философията на виното и живота». Участие в него могат да вземат български художници без ограничение на възрастта. Специфичното в този конкурс е, че първите три спечелили творби намират място на етикетите за вино на едноименните вина «Галерия Тодоров». Имаме удоволствието по време на антракта да разгледаме изложбата в мраморното фоайе на творбите, спечелили предишните конкурси, както и етикетите на вината. По време на антракта можете да се насладите на чаша прекрасно вино от винарска изба Тодоров и да разгледате художествените творби на изтъкнати български художници. Искам още веднъж да напомня, че при влизането си в залата сте получили талон за гласуване. Моля да гласувате като задраскате квадратчето на избраното произведение и да пуснете талончето в поставените урни в фоайето на залата. Също така не забравяйте да напишете и своите данни на талоните за гласуване, тъй като на края на концерта ще има томбола с награди от винарска изба Тодоров. Благодаря ви!